Здравейте и добре дошли на представяне на нашата тема "Стъпки към доброто здраве и качествен живот". Благодаря ви, че си отделихте от времето, за да сте тук сред нас. Казвам се Милена, аз съм консултант по здравословен начин на живот. Със страст към здравословния начин на живот и търсейки път към собственото си здраве, вече 6 години съм към здравословната платформа New Era Wellness. Днес ще ви говоря за здраве, но да започнем от въпроса: защо боледуваме днес? Защо има толкова болни хора? Често сме били без сила и умора. Често деца боледуват, умират хора в зряла възраст. Кои са предизвикателствата на съвременния живот? Стрес и динамичен живот. Това е видно и се чувства от почти всички хора, от малки и големи. Клетъчен глад поради некачествена храна, наситена с много химия и стабилизатори, която няма нужната хранителна стойност. Това поражда токсини и не само от храната, но и от въздуха, водата и други. Липса на двигателна активност. На все повече хора не им достига времето. Голяма част от хората са в режим на тихо отчаяние и оцеляване на работните си места и преодоляване на различни състояния в живота си. Негативни емоции в живота ни, лишени от радост и щастие. Неудовлетвореност от това, което правят и работят повечето хора. С напредване на възрастта тялото се нуждае от повече грижи. Факт е също, че в живота ни има прекомерна употреба на лекарства. На тези картинки голяма част от хората ще разпознаят себе си. Умора, главоболие, болки в ставите и кръста, алергични обриви и при деца и възрастни, папиломи по кожата, и всичко това започва от нашите черва. И това е в основата на съвременните хронични болести. Автоимунни, ендокринни, Алцхаймер, диабет, рак и други. Какво можем да направим, за да предотвратим този сценарий? Първо, да не светне лампата, че е необходимо да положим лична отговорност и ежедневни грижи, за да се радваме на енергичен и жизнен живот. Добре е също да знаем, че тялото ни се състои от клетки, които се нуждаят от грижа всеки ден. И това са аминокиселини, витамини, минерали, ферменти, масни киселини, вода и енергия. И тези клетки изграждат нашите органи. Те са живи, усещат, чувстват и добре е да се обърнем към тях с грижа и разбиране. Решението е личен избор за подобряване на здравето с промяна на начина на живот. Стъпките към доброто здраве, които платформа New Era Wellness ни съветва, са ежедневно клетъчно хранене, клетъчен детокс, двигателна активност, примерно минимум 10 000 крачки на ден или любим спорт. Хидратация, приема на достатъчно количество вода е в основата на доброто здраве. Радостта и щастието е част от качествения живот. Те дават нужната енергия за целите и мечтите в живота ни. Балансиран хранителен режим, без излишъци на въглехидрати, белтъчини и мазнини. Предложението на New Era Wellness е употребата на биологично активни клетъчни храни. Те съдържат концентрирани източници на всички хранителни вещества, необходими на клетките. Ползи от употребата на биологично активните клетъчни храни са, че изчистват организма от шлаки, токсини и тежки метали. Възстановяват тоталния дефицит на витамини, минерали, аминокиселини и микроелементи. Корпорация Нова ера индустрия за здраве. Тя е основният
вносител на продуктите на платформата за здравословен начин на живот New Era Wellness. Тя е създадена през 1995 г. с указ на министъра на Китайската народна република. Преди това е известна под името Китайска държавна компания за натурални хранителни продукти Янтай Нова ера. Тя се явява дъщерно дружество на Китайската държавна корпорация Нова ера индустрия за здравето. Тази компания е създадена с цел да се усвои, опази и разпространи боров прашец, придобит от масонски бор, който се явява национално съкровище на Китай. През 1995 г. министър-председателя на Китай представя боровия прашец като перспективно направление и издава указ за създаването на нова ера. И тогава тръгва нейното развитие. Нова ера индустрия за здравето предлага концепция за здраве и благополучие. Тя използва ефективни природни практики на традиционната китайска медицина, съчетани в модерния начин на живот. В нова ера ние вярваме, че здравословният живот е постигането и поддържането на баланса по всички степени на здравето. За да е щастлив всеки човек, има нужда от хармония между здравето, семейството, кариерата, социалния живот, материалните ценности, духовното израстване, душевната пълнота и усещането за своето призвание, мисия и мечти. Мисията на нова ера е глобално здраве. Затова ние от нова ера помагаме на всеки човек да постигне и поддържа здрав живот, да бъде в хармония с околния свят и със себе си, да се чувства щастлив и пълноценен и чрез добрия си пример да помага на други хора да постигат здравословен живот. Нова ера индустрия за здраве е производител на продукцията с марка Годжен, което в буквален превод означава национално съкровище или държавно богатство. Това са натурални, екологично чисти и диетични хранителни продукти, биологично активни добавки и диетични храни. Тази марка следва 5000-та китайска култура за хранителна терапия, която разкрива цялата мъдрост на китайската нация. От момента на своето основаване през 1995 г. марката Годжен става известен и търсен бранд сред потребителите по цял свят, който обединява историята, културата, духа и качеството на компанията. New Era Wellness основава и марката Жужен. Това е бамбуково съкровище. Това са продукти за лична хигиена и домашна грижа, в основата на които е бамбука на здравето. Марката Shareland е създадена на основата на натурални компоненти, които поддържат красотата и здравето на кожата. Марката включва редица продукти за поддържане на красотата, серии за възстановяване, избелване и хидратиране на кожата, както и декоративна серия. Това е индустриалния парк за производство на продукцията на нова ера в град Янтай, Китай. Базата заема площ от 120 000 квадратни метра и представлява комплекс от изследователски и производствени организации, офисни и логистични структури, който е изграден пълният производствен цикъл на полезни хранителни продукти, биологично активни добавки и козметични продукти. Индустриалният парк е оборудван по последна дума на техниката и разполага с най-оптималната система за контрол на качеството. Като основа за бързото, непрекъснато и успешно развитие на корпорацията, в него е създадена комплексна система за управление на качеството и безопасността на продуктите, контрол на процесите по опазване на околната среда и грижа за професионалната безопасност и здравето.
Корпорация Нова ера разполага със съвременен производствен цикъл, в който са внедрени най-сигурните технологии за проверка на качеството на всеки етап от създаването на продуктите. Към днешна дата в индустриалния парк са разположени 6 производствени линии за изготвяне на полезни за здравето хранителни продукти и 5 линии за производство на козметика. Благодарение на този изключително висок стандарт на производство, Корпорация Нова ера Индустрия за здраве се явява официален партньор на аерокосмическата индустрия в Китай още от 6 юни 2012 година. Нова ера разполагат със система от 7 степени за контрол на качеството. Тя започва още от идеята за продукта, преминава през неговото проектиране и разработка, управление на доставките, контрол на качеството от суровините до крайния продукт и продължава по време на следпродажбеното обслужване, като нашите партньори поддържат обратна връзка с потребителите. Развитие на компанията Нова ера и индустрия на здравето започва международното си развитие още от 2005 година на световния пазар. От 2013 година е открито представителство в Русия, от 2017 година е открито представителство в България. Август 2024 година компания Нова ера Индустрия за здраве основава официално европейско представителство с Централен логистичен център за Европа в град Варна, България. Това е родното място на боровия прашец, 1000 острова, и се намира на 150 км от град Ханчжоу. Боровия прашец се придобива основно от масонски бор и залежите се намират в Китай и една малка част е от друг вид бор маслен. Вирее на 1600 метра надморска височина и се опрашва от вятъра и се събира ръчно през април. Количествата, които се събират боров прашец всяка година, достигат количества да изхранят целия китайски народ за 5 години напред. Затова те решават да го споделят с целия свят. Здравето е баланс на ян и ин енергиите и това е основният принцип на източно-китайския подход, който е принцип на Нова ера индустрия за здравето. Боров прашец – най-балансираната клетъчна храна. Тя осигурява ян енергията. Комбинацията от древната китайска наука и съвременната технология е съсредоточена в боровият прашец с марка Годжен. Той съдържа 268 хранителни вещества, които природата е създала. Структурата му от 3 нанометра е причината да се усвоява над 95% от всяка клетка и за това говорят многото резултати, които са постигнати след употребата му. Той осигурява нуждите на всяка клетка, съдържа 14 витамина, повече от 30 макро- и микроелемента, около 100 ензима, ненаситни масни киселини и флавоноиди. Състава на боровия прашец може да замести много други хранителни добавки и това го прави финансово изгоден и полезен продукт в голям обхват на потребление, от новородени деца до възрастни хора. Ползите от употребата на боровия прашец: забавя процесите на стареене, имуномодулатор е, подобрява концентрацията и паметта, влияе положително на всички органи и системи, дава жизненост и енергичност на тялото. В подкрепа е и за хора, които се занимават със спорт и са ориентирани към здравословен начин на живот. Научно е доказано от френските учени, че боровият прашец съдържа ген на жизненост и дълголетие. Съдържа много фотони и внася светлина в клетките. Регулира
и уравновесява обмяната на веществата в 5 основни физиологични системи на организма. Боровия прашец Годжен ни дава оптимално клетъчно здраве, 100% усвоим от всяка наша клетка. Той е универсална биологична клетъчна храна, съгласно китайската фармакопея. Боровия прашец Годжен няма алергени и не може да предизвика алергични реакции, защото той се опрашва от вятъра, а не от насекоми. Това потвърждават изследванията на експертите по боровия прашец и е научно доказано. В следващите 500 години човечеството няма да успее да открие друг продукт, който да превъзхожда качествата на боровия прашец с марка Годжен. Това е заключението на френския учен Кая, който е водещ експерт по изучаване на китайския боров прашец. Друг продукт, който е базов на New Era Wellness, това е бамбука на здравето с марка Годжен. Той осигурява клетъчния детокс. Съдържа още помело и касия тора. Почиства клетките и целия организъм от всички токсини. Алкализира, разтваря тромбите, облегчава работата на сърцето. Прочиства лимфата, насища кръвта с кислород. Регулира липидите, холестерола, кръвната захар, има обезболяващ ефект. Той е природен антибиотик. Има противотемпературно действие, противопаразитно, противовирусно. Предпазва клетките от злокачествено израждане. Само с тези два продукта, боров прашец и бамбук, осигурявате профилактика на цялото тяло, оптимално клетъчно хранене, детоксикация и устойчивост на стрес. И разбира се, е необходимо да приемате достатъчно количество вода, за да може да се разпространят всички тези ползи между клетъчните пространства и да достигнат до клетките. Боров прашец за защита на черен дроб. Съдържа още екстракти от билката кудзу и фруктус филанти. Мощен детоксикатор на черния дроб и на цялото тяло. Намалява склонността към алергични реакции. В помощ е за преодоляване на зависимости при алкохол, наркотици и цигари. НАТО с марка Годжен. Съдържа ензим натокиназа, който се образува от ферментацията на естествената соя. Съдържа още нар, екстракт от гроздови семена. Ползата от употребата е, че участва в превенцията на инфаркт и инсулт и белодробна емболия, също и при остеопороза. Осигурява и противотуморна защита, успокоява нервната система, укрепва чревния микробиом, дава сила и тонус, влияе на цялата съдова система и подобрява състоянието при разширени вени и хемороиди. Здравословните натурални продукти на нова ера индустрия на здравето е препоръчително да се приемат по няколко продукта за засилване на техния общ ефект. Могат да се приемат продължително време без прекъсване. Боровият прашец съдържа ензими, които подпомагат усвояването на всички хранителни вещества. Бамбукът съдържа силици, основен елемент на клетъчните мембрани, поддържа и възстановява клетъчната структура и помага за пълноценното усвояване на полезните вещества в клетките. Това са други продукти на компанията. Боров прашец с олигозахариди подкрепя стомашно-чревния тракт. Композитни олигопептиди осигуряват нашите колагенови нужди. Боров прашец, плодове и зеленчуци осигурява подкрепа при намаляне на телесното тегло. Мака осигурява помощ при хормонални проблеми. Боровинка осигурява помощ на пикочополовата система.
гроздови семки, масло от камелия, масло от див лен. Всички осигуряват комплексна грижа за здравето. И ако трябва да обобщим, продуктите на нова ера индустрия на здравето са предназначени и за спортисти и хора с активна двигателна активност. Използват се за профилактика и удължават живота. Подходящи са за всички възрасти от новородено нагоре. Профилактиката е най-доброто лечение. И това е един от основните принципи на компания Нова ера индустрия на здравето и платформата за здравословен живот New Era Wellness. И както е казал Хипократ, и нека храната да е вашето лекарство и вашето лекарство да е вашата храна, то продуктите от здравословната платформа New Era Wellness са природна клетъчна храна с грижа за вашето тяло. Предстои да видите реални резултати и истории. Атопичен дерматит на дете на 5 години. Това е първия слайд. Постигнат с боров прашец и бамбук. Втория случай е атопичен дерматит при 6-месечно бебе, овладян само с боров прашец. На първия слайд виждате разширени вени. Състоянието е овладяно с боров прашец, бамбук и нато. Втория слайд е охлузване. Подобрението е постигнато с прием само на боров прашец и бамбук за 3-4 дни. Препоръчана е операция за тази киста. Избират да пият продуктите на нова ера и така се прочиства лимфата и се запълват дефицитите и не се стига до операция. Псориазис. Това е състояние на висока токсичност в тялото. Подобренията са настъпили с прием на продуктите. Изготвя се индивидуална клетъчна програма и подобрението е факт, който е видно от снимките. Основни комбинации на New Era Wellness. Това е боров прашец, който съществува под формата на таблетки и прах, плюс бамбук и нато. Това може да осигури подкрепа на цялата имунна система и да подобри тялото и да осигури профилактика. Възможности на платформата New Era Wellness. Може да бъдете клиент. Какво е необходимо да направите? Свържете се с човека, който ви е предоставил информация и може да се закупите продукт от него. И той ще бъде вашият индивидуален консултант. Може да изберете да бъдете VIP клиент. Тази опция е подходяща за хора, които цялото семейство са фенове на здравословния начин на живот. Може да се свържете с човека, който ви е предоставил информация и той ще ви сподели следващите стъпки, как да си ги купувате изгодно и да получите до 32% от стъпки във времето. Той ще бъде вашия индивидуален консултант. Друга възможност на платформата New Era Wellness е да бъдете бизнес партньор и да усвоите нови умения. И за да се случи това, може да се свържете с човека, който ви е предоставил информация и той ще ви сподели следващите стъпки, как да се възползвате от бонусната система, която предлага компанията. Той ще бъде вашият индивидуален ментор и наставник. Не оставяйте тази информация, свързана с здравето и възможността да имате доходи, помагайки на хората и придобивайки нови умения, да ви отмине. Просто е така. Направете своя информиран избор и поемете контрол над своето бъдеще. Инвестирайте в своето здраве и професионално развитие, за да постигнете финансова стабилност и личностно удовлетворение. Време е да действате и да създадете положителна промяна в живота си. Направете вашият избор, обадете се на човека, който ви е изпратил това видео и може да се видим скоро. Благодаря ви!